Булгартабак нито имаше сметки, пари в сметката тогава, това, което са ми докладвали, и беше продаден от агенция за приватизация с наблюдаеш министър Трайчо Трайков. Откъде на къде? И затова, понеже виждам, че някакси и конюшните бързо забравиха и много други неща се забрави. Поинтересувах се малко, има още 2 години, поне за много от сделките, от абсолютната давност. И затова с МВР на ДАНС, разпоредбите, които ще дам, е да направим ревизия на целия преход. На всички приватизационни сделки. Премиерът не пропусна да отговори на президента Росен Плевнелиев, който вчера заяви, че преди е бил почтен бизнесмен и част от икономическия екип на ГЕРБ, а не както Борисов беше заявил, предложен му за министър от кръга Капитал. С президента Плевнелиев и като министър, и като президент сме работили прекрасно. Нямаме нито един спор, който не сме решили, или тема, по която не сме се разбрали. Знам какво е гледал или какво са му предали. Аз казах една истина, която всички вие добре я знаете. Срещнахме се с синдикатите, срещнахме се с КРИБ, тогава беше оглавяван от господин Прокопиев. И тогава съм се обърнал и към КРИБ в финансово-икономическата сфера да намериме най-подходящите хора.